Здравейте! Добре дошли в днешното видео на Захара. Ще ви покажа някои от най-често срещаните причини, защо бизнесът ви не се показва в Google и Google резултатите. Стартираме с един пример. Да речем, че сте едно студио за красота и съответно, когато някой напише студио за красота в Google, сте забелязали, че за съжаление не сте сред първите резултати. Това може да бъде доста обезкуражаващо, защото всеки иска да бъде на първа страница в Google. Всеки иска да си докарва клиенти по този начин. Какви могат да бъдат причините? Една от основните причини може да бъде, че всъщност вие разполагате с бизнес, който няма дигитално присъствие. Тоест нямате уебсайт или дори да имате уебсайт, нямате профил, като така наречения Google бизнес профил. В предишно видео вече сме ви показвали как да създадете Google бизнес профил, затова ако не знаете как се създава или ако нямате такъв, моля прегледайте това видео и ще се научите как да си създадете такъв тип профил. Най-просто казано, Google бизнес профила трябва да излиза ето така, като определена локация, и ако някой търси общ термин, общо търсене като студио за красота, в резултатите излизат тези бизнеси, които се намират най-близо около нас, за да мога аз да отида на местата близки до мен. Google бизнес профила е номер едно предпоставка за откриване на нови клиенти, като сега ще направя една демонстрация, да кажем, че ще напишем името на нашата фирма Захара Консулт. И ето виждате, още тук излиза полето, което е нашия Google бизнес профил. И ето го вдясно. Така изглежда Google бизнес профила. Колкото повече отзиви имате, толкова по-често ще ви показва и препоръчва Google напред в резултатите. Както и ако имате един добър, актуален, добре поддържан Google бизнес профил с достатъчно информация и обновена информация най-вече. Тоест, трябва да публикувате често информация за това какво правите, дали има промоции, дали има нещо ново при вас, както и да имате снимки. Моят съвет е да карате хората по-често да ви оставят отзиви, за да може да ви бута по-нагоре търсачката като резултат. Втория най-често срещан проблем е свързан с липсата на оптимизация или липсата на SEO. Разговорно в България се казва SEO оптимизация, а именно това, че имате уебсайт, не означава, че всъщност той е оптимизиран за търсачки. Какво означава това? Означава, че един уебсайт дори да изглежда добре, ако SEO експерт или SEO агенция не ви е помогнала да зададе правилните параметри, да подобри бързината на сайта, да напише едно качествено SEO съдържание, вашия сайт не говори на езика на търсачката и затова дори когато пишете студио за красота в Google, вие не излизате. Случва се някой път, представете си, ако нашия сайт не беше оптимизиран, някой като напише Захара Консулт, първият резултат дори да бъде друга фирма, а не нашата. Това е причината. Ако вие не сте се занимавали досега с SEO, то е време и ние от Захара Консулт предоставяме тази услуга, така че може да се обърнете към нас и за безплатна консултация и безплатен SEO анализ, като ни кажете, че сте гледали това видео и ние ще предоставим тази услуга специално за зрителите на това видео безплатно. Други потенциални причини защо не се показвате в Google. Възможно е всичко уж да си бъде наред с вашия сайт, но да се окаже, че всъщност той е с прекалено слабо присъствие онлайн и няма изграден авторитет. Тоест, представете си, че нямате достатъчно добър сайт, нямате присъствие в социалните мрежи, което е добре развито, нямате положителни ревюта, няма различни харесвания, коментари, отзиви, няма ги тези социални сигнали, които потребителите в интернет, ако са доволни от вашия бизнес, биха дали на търсачката, за да реши тя, че вие заслужавате по-предна позиция. Това също е някакъв риск. И не на последно място, но последно за това видео, е възможността някой да ви е направил, така да го кажем, мръсно на сайта и сайта да е блеклистнат. Тоест, възможно е
вашия сайт целенасочено да не се показва на топ позициите, именно защото се е случила някаква атака от конкуренция с лоши линкове, които са водили към вас или нещо друго. Възможно е и вие да сте виновни, т.е. вие да сте имали някакви неправомерни техники и тактики в времето и в миналото от вашия сайт. И Google да счита, че този сайт има съответно лоша репутация и затова да не го промотира, да не го показва в търсачките. Друга хипотеза за blacklисting е и възможността, например, без да искате да сте си качили някакъв вирус на сайта или който ви е създал сайта да ви е вкарал malware в сайта. Така че, моля, имайте предвид и тези причини. Вече надявам се, че научихте повече по темата. Ние от Захара сме на разположение да ви съдействаме и ще ви помогнем да бъдете на първа страница в Google. Успех!